Сега ни присно и во веки веков. Амин. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. Благословен гради во име Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените, нека сега усърдно да се предадем към Богородица и да паднем пред нея, като в покаянието им и дълбочината на душа, че си говори, ще смири се над нас и ни помогни. Повързащо от нашето греховение връщай празни Твои раби, защото Тебе заедничка надежда имаме, славен Отца и Сина и Святия Дух, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Ние недостойните Богородици никога няма да престанем да говорим за Твоите сили, защото ако Ти не ме пресвява си молиш за нас, кой би ни избавил от толкова беде, кой ли би ни запазил до сега свободни? Няма да отстъпим от Тебе влъщи, защото Ти винаги спасяваш Твоите раби от всякакви злини. Ангел в плът стоп на пророците, вторият предтече на Христовото пришествие, славният Илия, като изпратил отгоре на Елисея благодат, прогонва болести от чувства прокажни, за това и дава изцеление на уния, които го почитат. Ангел в плът стълб на пророците, вторият предтеча на Христовото пришествие, славният Илия, като изпратил отгоре на Елисея благодат, прогонва болести, очиства прокажени, и затова и дава изцеление на уния, които го почитат. Ангел в плът, стълб на пророците, вторият предтеча на Христовото пришествие, славният Илия, като изпратил отгоре на Елисея благодат, прогонва болести, очиства прокажени, затова и дава изцеление на уния, които го почитат. Господу да се помолим. Господи, помилуй. Същото се свят Христе Боже наши, за това на Тебе слава въздаваме с безначалният Отец, си светия благ и животворящ Твой дух, сега винаги и във веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ние насабряме всеко свещающие и правени наш дет судия, но при си душе покаяние, яко блудница злъщо слезамием. Господи, помилуй мя, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, вода ми от дождиви Христе, източник изцеление, во всечестнем храме дневе днес Твоего благословения и укрепления, отгоняющих недух немыслующих, врачу души телес наших, Пресвятая Богородице, спаси нас, Дева родила и нискусу брачная, и Дева привела и си Мати безневестная Богородица Мария, Христа Бога нашего моли, спасися нам. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, Дева рук наших дела исправи, и прощение прегрешений наших испроси, всегда пети нам ангельское пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Помни мира се, И духови Твоему прокимен глас свети, Господи, мое светлина и мое спасение, от кого ще се убоя? Господи, крепост на моя живот, от кого ще се плаша? премъдрост. Из посланието на светия апостол Павло за евреите четение. Да внимаваме. Братя, както освещаващият, тъй и освещаваните всички са от едного,
Затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки, ще възвестя името ти на братята си, посред църква ще те възпея. И пак, ето ме мене и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите. Та чрез смъртта да поради оногова, у когото е властта на смъртта, си реч дявола, и да избави уния, които от страх през смъртта, през цял живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Аврамово приема. Защото длъжен бе да прилича по всичко на братята, да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога, за очистване на греховете на народа. Защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Мирите, читающи му. Алилуя. Премъдрост прави със смирение, да чуем светото Евангелие. Мир на всички ви. Ще се чете и светото Евангелие от светия евангелист Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава! Да внимаваме, в онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овче порик се намиря капалня, по-еврейски наречена Витезда, която има 5 притвора, в тях лежи голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се развижи водата, защото ангел Господен от време на време след капалната развиши водата, и който правле след развижи на водата оздравяваше от каквато и болест да беше налегнат. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! С мир на Господа се помолим. Господи, помилуй! За мира свиши за спасението на нашите души на Господа се помолим. Господи, помилуй! За мира по целия свят, за благосъстоянието на си Божия и църкви, за единението на всички на Господа се помолим. Господи, помилуй! За този параклис, за онези, които с вяра, благоговение и страх Божий близъци се молят в него, на Господа се помолим. Господи, помилуй! За високо преосвещеннейшия наш митрополит Йоник и за честното презвитерство от Христа, за целия причи народ на Господа се помолим. Господи, помилуй! За православния български народ и за христолюбивото наше воинство, на Господа се помолим. Господи, помилуй! За това село, за всеки град, село и страна, и които с вяра живеят в тях, на Господа се помолим. Господи, помилуй! За добротворен въздух, за добри надземните плодове, за мирни времена и за успехи във всички начинания на православните християни. От това село и от нашите гости, които са ни почели, на този празник на Господа се помолим. Господи, помилуй! За уния, които плават, пътуват в градове, страдат, които са принесли спасението им, на Господа се помолим. Господи, помилуй! За да се освети тази вода със силата и действието и съзидането на Светия Дух, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! За да слезе върху тази водочното действие на свръхестествената Троица, на Господа да се помолим. Господи, За да бъде тази вода за лечение душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила, всяка болест, всяка немощ от тук присъщи православни християни, от тяхните чада и сродници, на Господа се помолим. За да си изпрати благодатта на избавлението и благословлението Йорданов, на Господа да се помолим. За всички, които търсят от Бога помощ и защита, на Господа се помолим. За да се просвещи светлината на разума на единосъщна Троица, на Господа да се помолим. За да ни направи Господ Бог синове и дъщери наследници на Своето царство, чрез причащението и поръсването с тази вода, на Господа се помолим.
да се избавим от всякаква скръпня, беда и нужда, на Господа се помолим. Защити ни, спаси ни, помилвай ни, запази Боже със Твоята благодат. Като поменим заедно всички свети, пред светата, пречиста, преблагословена, славна наша Богородица. И винаги Дева Мария, нека сами себе си един други и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Защото Тебе подобава всяка слава, че си склонени на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Господу да се помолим. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които Ти се молят, и прати светия Твой Дух да освети тази вода, и дай на приемащия Твои рабски православни християни от това село, и на всички, които са ни почели на този празник, премахване на страданията, прошка на греховете, прогонване дяволското коварство домовете им, затвърждаване и освещаване основите на родовете и семействата им, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, Христе Боже наш, и за това на Тебе слава въздаваме с безначалният Отец и Светия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги и във веки веков. Спаси, Господи, помилуй благочестивия Христов български народ и го запази под Твоята закрила в мир. Спаси, Господи, високо преосвещеннейшия наш митрополит Иваникски православни епископ, които вярно проповядват словото на Твоята истина, всички свещеници и монашески чинове. Спаси, Господи, на православните християни, които стоят тук и се молят. Спаси, Господи, православни християни, които живеят и пребивават в това село. Дарува им душевно и телесно здраве към това християнско общество служение. Пази във всичко милостив, помени, Господи, които ни мразят, които ни обичат слугуващи наши братя, уния, които са тук и които по уважителна причина отсъстват. Помени, Господи, братя ни, които са пленят скърб, милове тях и нас, великата си милост, избавяйки ни от всякаква неволя, защото Ти си изворът на изцеренията. Христе Боже наши, за това на Тебе слава въздаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги във веки веков. Мир на всички ви! Преклонете главите си пред Господа. Господи, Ти, който благоволи да се кръстиш в Йордан и да осветиш водата, наклони ухото си, чуй и благослови всички нас, които чрез прекланяне своите глави узнаем нашата рязка покорност към Тебе като към Бог, и ни удостои чрез причащението с тази вода да се изпълни своето освещение, то да бъде за нас здраве на душите и телата, защото Ти си нашето освещение, за това на Тебе слава въздаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Господу да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, който със сол си изцелил вредните води в Иерихон, сам благослови и тази сол и освети и верните, които ще вкусят от нея, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, Христе Боже наш. И за това на Тебе слава въздаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във вечните векове. Амин. Погледни, Господи Боже наш, към тези ястия от риба и ги освети, както са сил двете риби и петте храна, от които ядаха изнеси около 5000. Тъй нека и всички, които вкусят от тези ястия, да се наситят от Твоите блага. И то да им бъде за здраве на душите и телата, защото тези аз се предложиха от православните християни в това село и от църковното настоятелство. За здраве, спасение и благополучие на всички тях, на техните чада и сродници, защото Ти си, който благославяш и освещаваш всичко, Христе Боже наши. За това на Тебе слава въздаваме, безначалният Отец и Светия благ и животворящ Твой Дух, сега винаги във веки веков. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православном християном, на сопротивния даруяй, и Твоец охраняй, крестом Твоим жительством. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православном християном, на сопротивния даруяй, и Твоец охраняй, крестом Твоим жительством.
благоденственно и мирно житие, здравие